Здравейте! Когато кажем менторство, често си представяме някакъв мъдър човек, който дава напътствия на млади хора. Само че менторството, си го представете, че е като музиката. Има супер много различни прекрасни стилове, но всеки един от нас има различен вкус. Съответно, менторството е по същият начин. В това видео ще си поговорим за това какви различни видове менторство имаме и как да подберем правилния подход спрямо нуждите на младежите, които ще менторираме. Накратко, менторството може да бъде индивидуално, групово, формално или неформално. Нека сега ги разгледаме един по един. Първо, започваме с индивидуалната подкрепа. Абсолютно класическа форма. Работим индивидуално едно в едно с този млад човек. Предпочитана форма е тогава, когато имаме нужда от по-дълбоко свързване или да дадем по-дълбока подкрепа на този младеж. В какви случаи можем да го използваме? В случай, че младият човек има нужда от кариерно ориентиране, има някакви проблеми от дома, има и естествените проблеми на подрастване. След това идва груповото менторство. То е много типично в моментите, в които организираме различни кампании, групови проекти, а защо не и инициативи на местно ниво. Интересното там е да си го представите като организация на екскурзия с много хора. Понякога е шумно, понякога е хаотично, но колкото по-ангажирани са всички, толкова по-добре се получава крайният резултат. Груповото менторство създава динамика. Младежите учат не само от ментора, но и един от друг. После идва формалното менторство. То е по-специфично, защото върви по-скоро по график. То следва цели, следва формални срещи, следва и програми. Формалното менторство е идеално за образователни програми, инициативи с финансиране или международни обмени. Формалното менторство изисква ясен график и понякога документиране на напредък. А неформалното менторство то просто се случва по естествен, спонтанен начин, когато някой зове младеж или ментор споделя знанията и опита си в неструктурирана среда. Идеален пример за неформално менторство е когато местният герой се появи и вдъхнови с опита си и със знанията си младите хора, когато организират инициатива, без да бъде нужно да удряте 3 печата и 5 подписа. Неформалното менторство често е по-емоционално въздействащо. То се ражда от връзката, а не от графика. До тук изброихме различните типове менторство. Сега нека да помислим обаче в какъв момент кой тип менторство е най-добре да бъде приложен. Да приемем, че работите с новаци, млади хора, които нямат много опит. Тогава е много важно да подходите неформално към тях, за да не се притеснят. Ако да речем имате целева инициатива, решили сте, имате проект, имате някаква кампания с много ясна цел, тогава е много важно да формализирате подхода, да имате ясни срещи, да имате ясни очаквания и да работите ясно с младите хора. Но, ако работите с малки групи, тогава подхождате с груповото менторство. Независимо обаче дали работите с малка или с голяма група, е от изключителна важност да намирате време да работите индивидуално с всеки един от вашите участници. Ако се чудите, винаги можете да комбинирате. В младежката работа няма едно единствено правило. Има адаптация към нуждите на младите. И както обичаме да казвам, работим с каквото имаме, даваме всичко от себе си, вярвай в процеса. И запомнете, най-добрият тип менторство е онзи, който предизвиква младите хора да се почувстват разбрани, овластени и най-вече мотивирани да действат.